Здравейте! Отдавна не сме се включвали, но лятото знаете как има доста работа. Напоследък правим доста от тези автомобили G-серии, G30, в случая 540, тази е втората с B58, бензиновия двигател. В случая тази в момента, конкретната, е на Stage 2. Има променени неща по колата, като интейк и изпускателен даунпайп, т.е. даунпайп има сложен. В случая беше направен някакъв ремап в Холандия на тази кола, като момчето дойде с съмнение, че тази количка не върви като за 500 коня, защото са му казали, че е толкова кончета. Тя реално, като я карахме и видях наляганията, не бяха такива конете със сигурност. В случая, когато я завъртяхме първоначално с ремапа от Холандия, автомобилът беше 415 конски сили на двигател и 644 нютон метра на двигател, като това е резултат малко по-силен от стандартния ремап, който правим, защото при нас горе-долу около 390-400 конски сили изкарват тези B58, които са 340 конски сили или 326 конски сили. Вариантите горе-долу имат леки разлики. Тази реално в оригинал, когато сме правили предната, изкарват около 335 коня на нашото дино в оригинал. Тоест в случая тази кола, освен че подобрихме ремапа от Холандия, ние постигнахме резултат от 445 конски сили на двигател. Графиката е тая синичката, може да видите. Изглежда доста по-изгладена. Колата е с 20 джанти, които са видяли малко бордюрчета и затова имаме и малко, освен това мерим 4x4, затова имаме малко вълнички. Тук е момента да кажа, че нашото дино не изглажда графиките, както на други диностендове, които изглеждат като нарисувани. При нас няма такъв смут контролер и реално графиката е такава, каквато е измерена и колата. Което означава, че с ремапа доста по-гладко върви колата и доста по-приятно. Имаме 30 на конски сили разлика между холандския ремап, вижда се тук, и имаме около 110 конски сили повече от оригинал. В случая не мога да вдигна повече мощността на този автомобил. Има нужда от по-добър интеркулер. Вдига доста високи градуси и там трябва да се работи, да се подобри, за да се гонят 500 конски сили за този автомобил. Ако вие имате такъв автомобил, желаете да се направи ремап, можете да звънкате, ще ви направим ремап на двигател, на кутия, всичко може да направим. Да, тук е момента да кажа, че тази кола има и стейдж на кутията, направен също. Общо взето пълен пакет. Автомобилът ще върви доста приятно с тези 450 конски сили. Така че, ако имате нужда и вашия автомобил да бъде направен, знаете, това е сайта ни vrperformance.net. Може да звънкате, ще ви направим и вашите колички както трябва. Благодаря ви, чао и лек ден от нас!